Господин Ташев, след колко години се завършвате в България, има ли носталгия? Носталгията винаги има. Винаги съм се обичал родината. Тръгнах извън родината, просто да търся повече опции, както се казва. Аз съм роден под, както се казва, щастлива звезда и така аз винаги съм си мислил, че съм роден за повече. Винаги съм си мислил за Холивуд, за Лас Вегас. И от малък си исках да постигна тия цели. Станахте световен шампион, абсолютно световен шампион. И какво всъщност го увлече от джиу-джитсу? И как се посъдихнато за спорта? 2002-2003 година се запознах, започнах да работя в нощни клубове, след като свърших с цирка в Америка. Се запознах с момчета, от които са днешните вече пенсионирани звезди. Тито Ортиз, Чак Лидел, Рик Родригес, много от момчета, които бяха там. Се запознах с тях в нощни клубове, Франк Мир. И поканиха ме на тренировка, която беше в много малка зала, мръсна зала, имаше клетка. Там по принцип те ме запознаха с граплинг. Те правиха ММА и граплинг още, нали, по това време. И след няколко години, може би 2-3 години след това, се запознах с моя учител, професор, в друга дискотека. И той ме покани и каза, ела да просто да видиш дали ще ти хареса. Да пробваме. Знам, че си спортист, знам, че си бил, имаш база, дай да видим или какво да направим. Аз бях в... имаше така лош период в живота ми. Човек минава през такива периоди. И моят професор ме погледна и каза, аз ще ти помогна да минем през този период. Професор беше прав. Постигнахме много успехи с него. Заедно сме вече 15 години. Тренирам 12. Стигнахте върха на практика в този спорт. Каква е цената на този успех? Много тренировки, много лишения. Аз тренирам 12 години, 4-5 пъти в седмицата, по 2 часа джиу-джитсу, 1 час граплинг и тренирам час-час половина в залата през деня. Моята кондишънинг тренинг, тежести, топки, различните прибори, как се казва, различните, моят език е малко объркан с английско-български. Използвам различни, по време на дневните ми тренировки, използвам уреди за моя core и за моя flexibility и за баланс, за моя баланс, който е много важен на джиу-джитсу. А какво представлява на световното първенство? Това е конкуренцията. На световното първенство 2016 година, което беше октомври 2016 в Лос-Анджелес, имаше около 3000 участника, над 300-350 черни колани. Аз имах тогава, това ми беше най-голямото постижение, 3 световни титли от 3 possible, от 3 възможности. 12 мача, 12 победи в период на 2 дена. 6 дена на единия ден, 6 дена на другия ден. На първия ден, на първия матч си щупих единия пръст, който до този момент няма да може да се оправи. И трябваше да играе с ръката ми, беше вързана. Трите пръста бяха вързани така и така трябваше да играе още от втория матч. А какъв спорт е самото джиу-джитсу? Джиу-джитсу в момента е спорт. Разделя се на няколко, поради това, че има еволюция. Първо е арт. Първо е бойно изкуство. Нашето училище не се казва училище, казва се академия. Там се предава дисциплина. Ще ги кажа на английски. Self-confidence, self-discipline, loyalty, respect, honor. Това са неща, които се предават на децата, на детската школа, на възрастните. Преди всичко, преди да говорим вече за спорт. Първо е изкуството, след това е спорта. Не е за всички спорта. Има си хора, които са пробвали един път, не им харесва. Има хора, които неща да пробват. Няма нищо проблем, няма да се състежаваш, просто ти ще бъдеш учител на изкуството и ще си учиш.
и ще си продължаваш да се изкачваш в йерархията, но не трябва да спортуваш. В световен мащаб как е развит този спорт? И ако трябва да говорим за България? В България ти първа се започва, вече има няколко школи в София, в Пловдив, в Благоевград, в Варна, на по-голямо ниво, има някакви черни колана след мен. Петър Балтийски е първия, той е преди много-много години, той мисля, че в Абу Даби, в Дубай. Той е учител, той е ученик на Хензо Грейси, а пък аз съм учител на другия брат, на Хойлер Грейси, на Хиксен Грейси, на Хойс Грейси. И на Педро Сауър. Педро Сауър го има на всички звезди на YouTube, който се пи с, където правят Грейси Чалъндж, както се казва. Той ги прави всичките повечето Грейси Чалъндж. Той е 40-45 кг и се бие с 90 кг мъже. Тук в Бургас те, кога е целта ви на това посещение? Освен сантимента, разбира се. Предимно това посещение е за тренировки. Да говорим с момчета, които ме поканиха. Аз се отзових на тяхната покана. Те са започнали да тренират по система, която е също като нашата. Намериха ме. Аз съм тук да се опитаме да отворим училище и да се развиваме като джиу-джитсу в Бургас, като бразилско джиу-джитсу в Бургас от сега нататък. Предполагам, вие ще се живеете основно в Щатите? Аз живея в Щатите, там ще правя най-вероятно видеота, ще си говорим постоянно всяка седмица, те ще продължават да си работят по системата. Това в момента работим, аз имам много материал, който ще оставя и ще им дам. И живот и здраве, ще опитам да се прибирам всеки 6 месеца за някакво седмица да правя семинари. Миналата седмица направихме общо 3 семинара. За една седмица, което беше невероятно за начало. Казаха, че днес е празник на джиу-джитсуто, родение е създателя на този спорт. На тази годишнина какво бихте пожелали на вашите колеги и на себе си? Искам да разпространя джиу-джитсуто и джиу-джитсуто да бъде разпространено в целия свят и в България. Това за мен е живот, това за мен е лайфстайл. И със сигурност ще помогне на деца и на възрастни да ходят по правилния път. Благодаря, успех!